Здравейте! Аз съм Людмила Ханджийска от Бригада. Днес ще се срещнем с Елица и Татяна, двете издателки на първото по рода си българско списание в Австрия. Елица е от Казанлък, живее от 3 години в Австрия, където следва магистърската си степен специалност логистик менеджмент. Татяна живее от 6 години в Виена, от Благоевград и също следва магистърска степен специалност БВЛ менеджмент. Списанието "Българите в Австрия" е с тираж 5000 бройки и се разпространява безплатно. Макар само на половин година, списанието вече има зад гърба си 4 издадени брои, над 1000 абонамента и се радва на все по-голям интерес не само сред българската общност. Днес ще имаме възможността да се запознаем по-отблизо както с писването на списанието, така и с личността на двете му смели издателки. Здравейте! Здравейте! Елица Караянева съм аз. Здравейте, Татяна Риберска. От колко време се познавате двете и как се роди идеята за списанието? Се познаваме вече близо от около година. Запознахме се на една лекция в университета и няколко месеца по-късно решихме да направим списанието. И така започна нашето приятелство и съвместна работа. Както знаем, най-трудното в едно начинание е началото. Как изглеждаше вашето начало? Като всяко начало и нашето беше много трудно и все още мислиме, че сме в началото, въпреки че вече имаме зад гърба си 4 броя и 5 идва. Трудно е, но набираме хора, набираме сила и мисля, че има шансове. Какви теми са засегнати в списанието? Кои са най-предпочитаните теми от вашите читатели? Тъй като за момента, както и вие споменахте в началото, това е единственото списание на този етап за българите в Австрия, се опитваме да обхванем живота на българите в Австрия като цяло. Затова предлагаме и най-различни теми, като темите във всеки пореден брой, както можете да прочетете, се увеличават и гледаме да обхванем всякакви рубрики. Съответно, съобразено с мнението на читателите, приемаме всякакви мнения и препоръки, се опитваме да не изпуснем нищо от живота ни. Въпреки че това е трудна задача, тъй като сме хора. Да. Как достигате до своята публика? Как разбират хората, че такова списание съществува? До публиката, както започнахме от началото, продължаваме така и до днес, се опитваме да достигнем чрез всички възможни за нас средства и методи. Започнахме с така да се каже, мун-пропаганда от уста на уста, от приятели на приятели. Също така в Виена има много, основно във Виена в началото, има много български места, на които може да се оставя списанието и свободно да се взима. На всички прояви с българско участие, концерти и представяния. По този начин достигнахме и до друг канал на разпространение, нашите абонати. На този етап имаме вече над 1000 от цяла Австрия. Дори имаме запитвания от България и от други държави в Европа, което много ни радва. Също така интернет разпространението на онлайн изданието достига до публиката по същия начин. Как се финансира списанието? Идеята на списанието още от началото и до днес и се надяваме да остане така е да е независима медия. Разчитаме на това, че списанието е достатъчна платформа да свързва не само частни лица и читатели, но и фирми. Затова предлагаме възможност да се рекламира в него, както и спонсорства от хора, които защитават нашата идея и им допада. Много ли хора участват в подготовката на списанието и как подбирате кои теми да дойдат в следващия брой? В началото бяхме може би 5-6 човека, които направихме първия брой, но сега за 5-я брой сме вече над 25 човека. Организационно сме все още Таня и аз. Ние координираме нещата, но хората, които пишат за нас, наистина броя ми нараства. И как подбираме? Даваме възможност на хората сами да преценят коя тема биха искали да чуят, така да се каже, за коя тема им е интересно да пишат. И съответно вече, честно казвам, на този етап не правиме голяма цензура. Позволяваме почти на всеки да се изяви, който има желание. Според вас имат ли талантливите българи шанс за реализация в Австрия? Мисля, че не само в Австрия, навсякъде човек, ако има талант, но също така и голяма доза късмет, има шанс за реализация. Всеки, който се бори за нещо и успее, има шанс, независимо дали е българин и дали е в Австрия. Българина, според мен е един борбен човек. От историята знаем, че успял да се справи с много трудности, минал е през робства и така нататък. Успява в много ситуации да се справи
борбени, определено, ако мога с една дума да ги опиша. Как прекарате свободното си време? Какво ви разтоварва? Разходките ме разтоварват, карането на колело. Ако съм в България, обичам да пътувам и да посещавам различни кътчета на България. Тук в Австрия предимно свободното си време прекарвам пред списанието и неговата подготовка. Свободното време е изцяло отдадено на семейството. Имам 2 деца. Обичам с тях да се разхождам. Също така пътуванията до България и почивките опитваме максимално да използваме за разтоварване. Какво бихте искали да пожелаете на българите, живеещи в Австрия? Да се опитват да постигат целите, за които са дошли, и да се борят в живота. Много късмет и любов. Да, присъединявам се към Таня. Искам да им пожелая да вярват в своите възможности и да не се отказват лесно от това, което искат да постигнат.